Като цяло, като още беше само за родина и дял главата ми, тогава аз казах на баща ми, той баща ми почина преди година, не, две години. Съжалявам. Да, но реално първо бях споделил на него. И той ми беше казал, нали, много яко, вика, много добра идея, само че вика, знаеш кога ще признае, аз нали така задия, кога ще ме признаеш, вика, като почнеш да справиш всичко само, вика, нали, инструменталия, нали, обработки, вика, хубаво, нали. И тогава много се стъкна в главата ми това нещо, защото нали, след като се отиде леха му пръст, много, много ми се стъкна в главата, брат, си казах, човек, той му го каза, нали, разбираш, и аз сега трябва да го направя, зато и сега гледам вече да правя инструментали, миксмастера си го правя, даже новата година, примерно и с албума, не че е зли миксмастера, а можеш много по-добре, толкова смоих тогава. Е, братле, яко мен, че сме на гости. Ермо, директно от Бургас, директно от тук във Варна. Кажи ми как се чувстваш? Добре съм, много се радвам, че най-накрая съм тук. Любимото ми място, на което идвам, между другото. Варна, любимия ми град. От цяла България, Варна, да, тега Варна, любимия Варна, град. Варна, Варна е тук просто настроението уникално винаги. Никога какво има Варна, в който другите градове не излъчват? Мариас, ако започна цял жест, нощният живот е прекрасен, хората са много по-дружелюбни. Музиката е много по-добра, артистите са много по-добри, нали, не че в Бургас съвсем, ама във Варна просто е съвсем различно от преди. Добре, пък много, много хора, които живеят във Варна, пък излизат, работят в чужбина, защото казва, че хората не са дружелюбни тук. А ти на какво мнение си тогава? Това зависи в каква среда като цяло се намираш, но аз мисля, че поне успях да случа на много готини хора тук. С още със студиото 052, там реално с тях първоначално се запознах. И с Ейса също. И тия хора много ме скефха и оттам Варна като цяло почва да ми се заформя все едно като моето място, като моите хора. Защото Бургас не че няма мои хора, ама пък като завиждания и цели, тук мисля, че е моето място да си гоня. Добре, представи си на хората, които да ме познават. Казвам се Теодор Ермолаев. Много интересна фамилия, да. Оттам идва също прякора Ермо, като стейдж не имаме. И да, реално да, Ермо изкача от фамилията ми Ермолаев, която нали, много интересна всеки път, като я кажа. Да, някой... какво? Аз като дете от 90-те, имаше на времето едно анимационно филмче, сега ти няма как да го знаеш, но там Ермо беше един елен. Да, и винаги като чуя твоето име в музикалните среди, сещам за малко амбициозно филмче и викам как може човек да сложи име на Елен Ермо. Сега хората не знаят, да, не се потогавам под никакъв начин с мимате. Има ли хора, които така закачат с, да, но, с мимате? Значи супер много глупости се измисляли, те направили са за предкамерата. Ермо звучи не са като нещо извадено от анимацията, да, и вкарано в музиката. Любимото ми беше, имах лек биф, може да се нарече, с едно маняче, даже му забравих името, имаше едни... Ерсол да не е? Не, брат, имаше една страница, дето правиш, смисъл, пишеш на страницата, искам да участвам, правят турнаменти. Слагат песен и да пускат твоя песен срещу някакъв друг маняк с негова песен, волтват на столи и оттам някакви награди, може по-не го пусти, оказа са пълен скам, между другото. Но там имаше едни манячета, дето бифаха. И бифнахме малко си, тая бяха пълни глупости и ми измислиха Елмо, нали от това... Елмо, да, Елмо. Но не, е, какво беше, имаше едно там детско с някакви пушени играчки или беше някаква така чекия. Да, Елмо. Но се смяха, Елмо от коя улица беше, забравих. Пълно простите. Елмо от улица се забравя. Да, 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 също. Пълно простите. Нищо общо. Та да. Добре, какво те вдъхваме да занимаваш с музика? Много добра въпрос. Ми... То всичко почва горе-долу, бях... Ще изложа пети клас, нещо такова и няма забравя. А ти на колко години си сега? 17. 17 да, години? Да, гоня 18-ката, още не съм я направил. Вау! Вау! Да, знам, че да. Да. Да, бях горе-долу 5 клас, мисля, че не аз забравя, имах един час по български. Имах, не помня как беше урок, ама нещо, аз никога не съм бил тя, дето да обръщат внимание в час, не знам някак се, винаги съм някъде заблян. И в 5 клас нещо бях седнал, това е един лист, писна ме да драскам всякакви глупости, нали, знаеш, че час, драшка, драшка, и викам,
искам да напиша нещо и почнах да пиша поеми, човек. Някакви много интересни поеми, супер, ма нищо не разбирах, просто някакви римички и си ги събрах като някаква поема и ми беше много готино и си ги събрах и така в месерчето. По едно време викам, ме, човек, аз съм от махалата, нали, аз поеми работи, викам, ще ми правя рап. И отделно, нали, брат ми още като бях малък, много ми пускаше Димчо и Фо и ми е много макипши, това викам, а тия са били газари, правят рими, глупости, похубове. Към аз мога да отдавам се и почнах да пиша някакви рими, нищо сериозно, просто е и така. И след време пораснах сурна една година, 6-7 клас нещо и така събирах с момчетата там от махалата. По беседките и пускат някакъв бит и са легавам, нали. Ми е много беше срам, много срам, даже и сега онези ден си говорих с един приятел. Колко срамежлив бях, като се фащах на фристайл, аз някак не бях уверен. Това ли сега пускаш трак през поредица фристайл? Да. Да покажеш колко си апгрейднал през това време. Като цяло. И почнахме на фристайл, беше супер на ебавка, на гавра уши, нали, не беше сериозно и почнаха така да ми правят комплименти. Викат, брат, си добър, нали, викам, а. И почнах да си мисля и викам, вече ми вдъхнаха малко доверие. Почнах да мисля някакви рими, ама пак ми беше на заден план, защото брат, Микси Мастър, знаеш, скъпо е, ако не го можеш, само скъпо е Микси Мастър, запис, нямах такива възможности, просто беше и тъй. Ама вътре в мен много... Тъжи сърцето да влезе в към... Моля? Тъжи ти сърцето да влезе в към... Да, мали, направо ни издържах, аз седях, викам сега от тия джобни, ако два лия тук събера и два лия тук събера, до един месец ще мога направи един час, студио беше от работа. Ама... Да, реално вдъхновението главно ми дойде точно от това, че видях, че съм добър. И отделно аз съм забелязал, че някак се поглеждам нещата в живота много артистично. Винаги ми излизат някакви много шантави идеи, съм забелязал, че се отличавам с това нещо в себе си. Винаги имам нещо интересно като идея, винаги от най-малкото нещо мога да измисля нещо огромно. Примерно много път се вдъхновявам, виждам нещо на улицата и веднага прибирам се, почвам да пиша текст. Всякакви неща ме вдъхновяват и просто много ми харесва как мога да се изразявам в музиката, по всякакви емоции мога да вкарвам. Това много ми харесва, защото аз също съм много емоционален човек и оттам става като една връзка. Добре, сега аз, например, минал съм при така всичките вълни на музиката или да. Такива клапета, сега съжавам, че ще не, то аз съм с клапета, да. Но срещал ли си хора, които най-вероятно те критикуват за това, казват, ти какво си живял от живота, какво си минал, какво си преживял, че ми ставаш рапър. Рапъра е този, който е бил на улицата, минал е гей, гадните неща и затова пей. А ти какво си минал? Брат, ти то... какво, смисъл, каква е твоята... Много неща, брат, ми виж, аз като малък, принципно аз не мога да кажа нещо лошо за нашите, аз значи моите родители са уникални. Отгледали съм, супер, възпитали съм. Идеята е, че аз просто от малък, аз не живея чак толкова... дружелюбна махала, нали, във Възраждане живея в Бургас. Ние толкова са дружелюбна махала и просто като малък на 100 брамчак, ме глупости по беседките, нали, ние сме тъпи лапите и нямаме какво да правим, седим и тъпим. Беше пълно със всякакви любови, има много случки, брат. Много стоп ма гърбиха, това няма какво да се гърби, има много рапър, никога не са ма гърбили, всички са ги гърбили, това е ясно. Ами много стоп ма гърбиха, който се сетиш, брат. Смисъл, виждал съм всякакви гнусти, просто като много стоп съм навънка, бях навънка, а? В махалата, аз майка ми даже не мога пускаш до центъра, разлеж. И седях в махалата и много стоп на всякакви простоти съм се наглеждал. Брат, глините бяха, всичките зареждаха, се намятаха топчета, мопчета и всичкото това минаваше през мен и го виждах. Бях потресен, честно казано, много се радвам, че не се забърках, нали, да става мяска от тях, защото в момента всичките маняци от махалата. Или в затвора, или в гроба. Да. И някои продължават, брат. В смисъл, някои още седят, брат, вече 6-7-8-9 години. Станали са мъже, вместо да са фанат, продължават с тези лични работи. Ама да, грозно е, виждал съм ги тези неща и даже в музиката ми гледам да не говоря за такива махали и тем подобни. Ниче не се случва, ама... Просто не е нещо, което смятам, че вече е толкова релевантно един вид. Ама и тези неща съм виждал, много съм видел и някакви там житейски глупости. На ранна възраст много неща съм се случили, затова... даже много голяма част от тези неща не съм ги вкарвал в музика, в песни като цяло и това ми е целта като цяло тази следващата година, да изкарам едно голямо нещо от мен вече. Като по-важните неща от живота, които са ми се случили реално. Защото, нали знаеш, то е малко трудно да си ги преживееш, че да можеш да ги сложиш в песента и да ги дадеш на хората да ги чуят през твоята призма. А ти колко мислиш, че хората ще усетят това, което си видел ти? Освен най-вероятно хората ти от Бургас,
близките ти ще разберат за какво става дума. Да, напълно. Но тези другата аудитория, непознатата аудитория, те колко мислиш, че... Ми виж, брат ли... Ще разберат през това какво си минал в краковете или просто ще... Все още парче, не е нищо, продължаваш. Не, със сигурност няма. Аз точно това си мислих. Още не ми е сигурно в главата как искам да изглежда, но си мисля дали не го направя на албум. Просто защото съм много последователни неща, които мога по много добър начин да ги направя, да ги подредя. Но това е друга тема, нали? Ще видя дали ще албум, но идеята е, че искам да изкарам такива парчета, които дори да не си ги минал тези неща, ти като го чуеш и като разбираш какво иска да каже. Усещаш емоцията, брат. И идеята е, че има някои, много хора даже с такива по-емоционални парчета и тем подобни, много се правят гавра. Аз изобщо не са кефя на такива хора, които първо са кефят само на тежкия рап. Аз обичам в рапа да си вкарам много лични работи, много дълбоки неща, като се пуснеш тази песен да си кажеш и наистина да се замислиш, да го усетиш. Така че дали си го минал или не, това са неща, които всеки човек рано или късно минава през тези неща в живота си. Така че ще се усетят, няма как да не се усетят. Ти като караш енергията в музиката, както искаш, то се усеща малко много. Колко време занимаваш с музика? По-сериозно година. Година вече стана по-сериозно, иначе и така само първата половин година беше по-тъйен. Не беше толкова сериозно. Исках да видя дали изобщо ще ми хареса целият процес. Ама като видях, че моето нещо, сериозно от годинка вече се занимавам с микс мастер. Също през цялото време, докато се учих как да рапирам, се учих как и да микс мастервам, защото скъпо за това, брат, микс мастер, и реших сам да се научам. Осъществим до микс мастера, да, защото там е друг интересен въпрос. Да. Каквото таска напред да продължаваш? Но това е много добър въпрос. Само такива очаквам. Да. Ми виж, брат, аз имам много голяма амбиция към, как се казва, the finer things in life. Разбираш, искам... Просто един много изпълнен живот с много емоции, брат. Искам да ходя навсякъде. Първо да се запознавам с нови хора. Това много обичам, брат, да имам готини хора в кръга си и да събрам опит от всякакви хора, да си правя спомени, защото този живот, брат, е за живеене, разбираш. Това ме тласка. И като живея, брат, и като се случват някакви неща, точно това са нещата, които ме мотивират. Аз пак, нали, ти казвам, че от най-малкото нещо винаги се мотивирам и се вдъхновявам. И оттам идват идеите за музиката. Това ли е наистина, ма надъхва са моите хора, брат. Любовта в живота, емоциите, щастието като цяло. Емоцията в живота, брат. Това ма тласка. Винаги търся нещо ново, някаква нова емоция. Нещо да ма държи жив, разбираш. Това е. Добре да кажем, че най-вероятно имаш идеи в бъдеще да обикаляш рацията в света, да пробваш. Със сигурност всичко, много искам. Да вкусаш от всичко, да видиш от всичко. Това значи, че в някакъв даден момент, както да го погледнеш, музиката ти ще дадеш някакъв стоп на нея. Много зависи как се развиват нещата. Защото виж сега, аз мога да отида, примерно, да кажем, много искам да отида в Мексико. Да кажем, примерно, да, за седмица мога да отида в Мексико, там ще живея, връщам се от Мексико вече. Мога и в Мексико да записвам, то не ми пречи. Идеята е много зависи как се развиват нещата, брат. Аз смятам, че ако нещо се случва като успех в музиката и в кариерата ми, ще... Тая година или следващата, там вече мисля, че нещата ще се градят повече, като цяло. Добре, ако в даден момент музиката не е средство, с което да изкараш пари, имаш ли друга цел, която да си поставил? Това между другото е нещо, което последните 3-4 месеца не спира много мисля, защото е много важно. Много е важно, наистина. Аз много искам да си живея от музиката, ама в България като цялото, не само в България, навсякъде е трудно да живееш от музиката. Имаше едно нещо, Върго го беше казал, честно не помня къде и как, Върго беше казал, че много хора казват, че един вид рапърите си крадем хляба, пък реално той беше казал, че хляба, в смисъл масата е една, хляба е един, всички просто трябва да се цепим за всеки да има, всички да имат една маса. Егото е, защото рапърите, брат, всяко да си кажа, много голямо его имат повечето рапъри, може би и това играе голяма роля, брат. Защото с голямо его да сложиш толкова много хора, с огромно его на едно място. Малко едно да ги сложи, на кого ще да ги бута тези и ще да сложи тези. Трябва с лидер, да. Такова е. Добре. Къде записа своя първи трек? Вкъщи, между другото. Вкъщи? Вкъщи, да. Това е много интересно. Значи ли събрал достатъчно джобни за суд? Да, не успях да събера джобни. Реално, какво станах? Имах 15-тия ми рожден ден беше, 15-тия рожден ден и се бяха събрали, тогава ще изложат трима човека, се бяха събрали
ми бяха събрали едни към 100 лева ми бяха събрали, да. И аз в един сайт търсих някакви USB микрофони. Даже не беше такова за аудиокарта, USB микрофон, брат. Към някакъв там кирлив, колко да запиша нещо и си го поръчах с една стойка. И първата ми песен, мая тя беше крайно похарателна, значи мога ти кажа, че преди сигурно 2-3 месеца спряха да мая плат, много се радвам, че хората са запрали. Не, няма. Ти не знаеш. Мисля, че някъде много дълбоко в стария ми комп съществува, не знам дали искам да чува. Много гаври. Много гаври. Ама да, вкъщи я записах, бях на 15 човек. На 15 халха бирснях, извън флоу, извън... На това програма бачкаше? Ефил. Ефил. Даже още бачкам на Ефил, а вече смятам да я сменям супер. Задобрях и Ефила ни е толкова за запис. Първо си лафихме, че си... за инструментарите, че да. Си бачка от такова нещо. Да. Че за марш. Добре, как сега почне се разтъцаха инструментарите? И кой те е инспирал, в смисъл откъде черпиш опит вдъхновение? Значи, за инструменталите, аз съм много претенциозен за инструменталите, за битове, за всичко. Аз искам едно точно звучение, което точно да описва текста, да се допълва двете неща. И съм забелязал, че в България, сега да не обидя някой, може да не ги познавам тия хора, но много малко хора правят такива... Брат, това е много, много особен моят стил да търся, защото аз търся нещо като R&B мелодия, така по-мелодична, ама с много хард трап дръмове, такива барабани, разбираш? С някакви много интересни звуци. Просто никой не съм забелязал да ме чатка на моето искане за битове, разбираш? Не, че няма мега добри битви. Примерно Лупър Мина, той прави уникални битви, брат. Трап битви, бумбап, всичко прави. Ама не е твоето, което... Да, именно правят уникални, ама просто аз винаги търся едно много различно, дето не съм го чувал никъде в България. Ние всъщност имаше на Mathematic, помниш ли, не знам дали, знаеш? Знам, да. Брутална песен и той инструментал, това е нещо, което търся, точно такъв инструментал. Търсих, даже му писах, викам, брат, моля те, кажи ми как го направи това нещо, не моля да ти платя да ми направиш. Викам, брат, ако ние, нали, кажи къде търся, а той там, май, брат, защото, викам, хубаво, как ти да е. Но да, и викам, явно аз трябва да ги правя тези неща. Халка бирснях, си още, сега не че сега съм някакъв добър, ама почнах да ги чаткам. Вече стават нещата. Според мен трябваше да пишеш на искрата или на телейката? Телейката. Телейката, да, аз го знам телейката, ама не знам дали прави битва. Oh. Прави битва. Знам, че Микс Мастър ли прави. Микс Мастър и битва на времето. Сега не знам дали от Санма, но да. Телей и искрата знаеш кое да, е, няма. Да. Еми тези двамата най-вероятно те могат да помогнат повече, защото този песен, дето ти кажа, че я слушам много пъти, ми наподобява техния стил на музика, да. Така че мисля, че ако успееш да свържиш с тези хора, да могат да помогнат много. Ще го имам напредвида. Може би и Disaster също и той. Disaster е, той е направил от много макив Disaster. Те са от Бургас, така че ти да, знам, няма знам, как знам, да нямаш такива... Да. Добре. С кой рапър ти е така мечта за общо парче? Ай да ти дам избор от България един и от чужбина един най-вероятно. Може от България да са два. Аз ти от два, добре, давай. Добре, значи way of mom към човек. Са са много, нали? Еми не съм много, брат, ама пък, как да ти кажа, значи със сигурност Секта. Секта със сигурност. Секта човек, аз от много малък му се кефя. Сега последно време май свича нещо жанровите, почна да прави такива по-пак неща. Той винаги обича да експериментира. Да, който той не е никога не наподобява един стил, да. Макар че го наричат, че е наследника на Eminem. Да, много. Макар че го има. Той винаги обича така да прескача от един стил на другия стил, да. Който... Секта и не знам, може би Майкъл много труден. А как се фокусираш върху неговите, като той има по-силен вокал върху нещата? За Секта? Да. Секта, смисъл, какво имаш предвид? Как? Ами аз като съм го записал тук на времето, той буквално крещи, той буквално изяща микрофона. Много не знам, слушал ли съм песните, той буквално имаш че... Много макив как нарежда, брат, лирката. И аз реално много се бях закачил по него още 2017-та. Тогава имаше бифе с Венци. То да беше само там или дето с пенснята май го беше прибил, той ходеше по нова TV Майя Салпа. И тогава, брат, му чух някои парчета, много се бях заребил. Как се кажеш, София, мисля, че София е много яко парче, да. Да. София, равносметка и това бяха парите неща, дето му бях чул. Много, той ме голяма мотивация.
Та втори артист... Много се чудя между Вирго или Боро Първи, братле. Ако погледнеш, реално Боро Първи вкара трап стила в България, а Вирго го доразви. Да, ами той Боро дари на Вирго цяло основа. Да, погледна, реално и с двамата артиста ще имаш така сходни... Мисля, че Боро. Мисля, че Вирго, също Вирго мега много макефи, много съм се мотивирал от него, но мисля, че Боро по... И като човек мисля, че с Боро повече се харесам. Да, Боро пък от Америка със сигурност... Чужбина ден, ама да, от Америка със сигурност с Зилакаме. Не знам дали го знаеш. Не, за пропорта. Зилакаме, ами той въртле прави трап метал. Ма е много жесток. Трап метал. Никога не съм опитвал да правя, ама със сигурност бих. Тип, аз на времето правих нео метал. На времето, то модата беше между 2004 и 2009 година, се правиш много нео метал. Ага. Нео метал, да. Знаеш кой е? Да, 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 знам, знам. Добра парито и. Да. Те линки пак бяха нео метал, де факто. Добре, какво е твоето мнение за рапа в България и какво е нужно да се промени? Рапа в България, като цяло има много място за развитие според мен. Супер много място за развитие, но мисля, че повечето рапъри нямат чисти намерения. Разбираш се, чисти намерения към хората, към слушателите, към музиката си. Повечето музика в момента в трендинга. То се знае кои са, нали, аз не обичам да споменам. Нам в момента в тренинга са грозни неща според мен. В смисъл, ако имаш голяма, нали, аудитория и слава, смятам, че можеш да използваш по много по-добър начин, отколкото да говори за наркотици, примерно някакви такива. Защото аз подкрепям да говориш за миналото си и за нещата, които си минал, но не един вид да ги изкарваш по такъв начин, че не, много съм тигър. Да, ма те повечето, аз знам за кой говориш, няма като памеца. Да. Тя мърец, да. Но тъй като цяло, като погледнеш, те малко изкопират и взимат повече от немския рап, защото немския рап предимно е такова. Наркотици, полицаи, дрога, изнасилване, такива неща. Ама ги слушат деца, човек, разбираш? Еми те и деца правят същи песни, да не днешен дълг. Еми то така става кърговата, разбираш? Ти трябва да направят някой, трябва да дойде с една голяма аудитория да направи промяната ДНК. Нали? Сте сте взели наркотици, сте сте продали наркотици, отидите. Няма как да стане, защото все пак София е такъв град, който е... Замрасен вече с напоен, с мръсоти, омраза, така че за тях, за тях, за София, това е не е техният начин на живот и няма как да се промени. Но това не означава, че няма добри артисти. Има много добри артисти, човек. Има само неслушаеми смисъл. Да, еми то това е, ама виж, той е въпрос на време. Въпрос на време, те нещата ще се наредят според мен на сцената, хората ще се усетят по някакво време, брат, кой наистина се заслужава и как се заслужават нещата. Има много артисти, брат. Аз ако почна да изборявам, ама пак ти казвам, от хората, които са от 052, те са много готини, наистина музиката е топ там. Правят всякакви неща и демата рето чувам постоянно, защото нали, ми пращат ми така, брат, че и това чувам това, но кои неща ще изварят. Наистина, от Бургас, брат... Какво му каза Бургас? Примерно Рейската. Рейската, и даже Рейската му каза, че с музиката, нали го знаеш Рейсон да бие? Той беше тук, преди някакво вече се видяхме да. Да. И той като нас висок такъв. Да. Той ми разказа, че в момента с някакъв човек, дето е заможен, си правят студио, по-скоро той прави налива за студиото, ще да бъде някакво глобално студио в Бургас. Да, ще е много стабилно, между другото, ти си се направил хор план. Ма да, за Рейската исках да кажа, че с него сме Day One, буквално. В смисъл, за микс и мастер е... Как да записвам, как се оправям темпото. Рейската, между другото, е първият човек. Той ти е помогнал да факт. Той беше първият човек, дето наистина ми помогна с тези неща и реално ми отвори очите, се познава с някакви хора. И оттам вече, нали, даря ми някаква основа и те, стръгнах. А какво според теб липсва на българската сцена? Какво липсва, брат? Трябва да им е по-комфортно според мен на... Знам, чувал ли си, знае, че те прекарам, защото се сетих за Тринка, дето имаш една песен Chosen One. Да, мисля, че аз слушах един път. Да, не, той имаше още два-трима артисти като него, които казаха, дори го намекнаха със средни пръсти, че българската рап сцена в момента е голям шит. Еми шит е, брат, смисъл наистина е шит. Сега имаш някакви брата измутрили такива набити, седят и ти мутрият, брат. Наистина ти казвам, повечето рапета съм ги виждал и в Бургаса изкачали всичките братле. Те нямат нормално държане, разбираш. Едно е да си тегав, аз са кифа на манятите деца тегави, наистина са за нещата, за които си пеят и лафят. Ама е просто, брат, повечето са супер пренадъхани, нещо са много превзети. Наистина, аз на повечето рапета не са кифа. Ама първо, както каза, дринка и за пиджето, тя момчета са много сериозни, не много кифят.
Ама, какво липса, брат, на сцената? Ние ме комфортно според мен на артистите, брат. Не си говоря толкова истините. Гледа, аз съм нардец един друг и тук фърлях еди колко си капчета и бак тая, мама, това е и са кифят, ами това е, брат. Няма... И съм изподелил в негово интервю тогава, че феновете са виновни за той. Феновете на музиката са виновни за... Не... Предимно за цяло за почти всички нас, рапърите. Това е... Трябва да се променят начина мислене, начина слушане, начина кой изпълнител трябва наистина да... Напълно, ама пък така иначе, то се налага така иначе това нещо, в смисъл... Мана. Да, налага се самото нещо, ти като пееш за едно нещо, брате, те хората попиват, тъй че ти трябва да им го дадеш, за да попиват от твоето нещо, разбираш? Всички, и артиста, и феновите имат вина, със сигурно. Добре, мислиш, че определени лица от българския рап са заключили така сцената, да не може новоизграждащи изпълнители да имат същия шанс, който са имали те? Не искам да го казвам, брат, но мисля, че въргата стигна на ниво, дето трапа някак се забелязвам как повечето хора не осъзнаят, примерно, че, не осъзнаят, че Боро, примерно, и ACBG като цяло бяха според мен първи манети с трапа в България и не го осъзнаят, че те са първи, някак се върго превзе трап звученето. И сега всеки има някакъв тренд да прави трапи, нали някой брат ще го чуеш кай, брат звучиш на група. Да. Много е трудно да минеш тая графа, разреш и един вид. Според мен това е все едно, ако правиш това нещо, пръвно като трап звучение или нещо такова, Вирго трябва да отбрива. Защо? Според мен изглежда по този начин, защото той наистина завладява много нещата. Той много добре си направи нещата и с СКГ и с всичко. Смятам, че той е много... Той отвори врати за много артисти. Показвам наистина как седят нещата, но от друга гледна точка мисля, че направо си закопи този стил и... Няма някой, който да се признае по същия начин да му стъпи на нивото, просто защото той го изгледа. За мен по-скоро виждам по те, че Вирго, откакто стана вайрал, нали, всичко, което мина покрай него, сега всеки ново изграждащ изпълнител, който вкарва аутотюна в гласа си, да. Звучи яко, но хората да казват, имитираш Вирго. Да, именно. А то не е така. Изобщо не е тъй. Той си имитира, той си вкара звучението на Гъна и на Янг. И оттам. Но за което, браво, наистина, направи голямо нещо в България. Какво те дразни в хората? Хората? Еми да, всички, ами... които се заопекават. Ами нещо, което много ма дразни в хората е, че по последно време всички са станали прекалено предпазливи, брат. Не по една, не по две, ми направо по три маски се слагат, разбираш. Отиваш при някой говорице и ти го виждаш една маска, говорице още сваля втора, сваля трета, разбираш, всякакви... Много са дволични хората, брат. Мен това не ми харесва. Нямат някакви чисти намерения, повечето всички са страхливи, брат, да покажат себе си. Това не ми харесва. Това ма дразни хората. Хората, които не са уверени в себе си. Не могат да покажат истинското аз, защото нали ги е страх, нещо вътре. Да, може би и си мисля, че най-вероятно сават маска, защото вече е трудно могат да се доверят на някой, тъй като... Мога да бъдат пак предадени от същия. Но пък от друга страна, брат, ти пак мога да себе си и да контролираш това кой как ще нарани, смисъл. То от теб зависи дали някой ще нарани или не. Това са с твоите емоции в края на краищата. Получаваш ли нуждата подкрепа? За музиката? Да, за музиката. Да, може да се кажеш да. Но тук. Със сигурност във Варна получавам подкрепа, в Бургас не получавам никаква подкрепа. Ай не никаква, ама 10%. 10% от цялата подкрепа, нали, е от Бургас. Което е много тъжен факт, за което на мен също много пъти ме е било гадно, защото това е моят роден град, нали, аз обичам града много, просто обстоятелствата там не са готини. Но да, от Варна ми е главната подкрепа. Разкажи ми защо реши да дойдеш във Варна и тук да правиш музика, а не да репрезентваш града с Бургас. Значи, да. Реално, защото и толкова Варна, първият път като изкочих, беше заради рейската пак. Той е много близък с Пешо и преди са били... А, знам, че имат нова история. Има беше викнал, викай, ще отидем в Трап Хауса, глупости. И отиваме. И така вече за първ път бях на такова студио, може да се каже. Трап Хауса мултиплея или го отсал? Мултиплея, да, дето беше там с червеното, да, нещо такова, да. Да, мултиплея. Отидохме там и реално брат просто от Пешо много попих тогава, той много ми говореше, много мълча, аз бях по-малък, тото беше, тя знам, две години. Там... на 15. Да, брат, на 15 и аз си качвам някакъв Трап Хаус, брат, с някакви маняци, дето брат... За първ път студио. Да, им беше много яко и оттам...
усетих, че тук просто хората някак са по-открити, бе, брат. В Бургаса има, според мен, един наложен менталитет, по-тегави са хората, според мен. Разбираш? А тук са по-отпуснати, брат. Бъди по-лош, по-притисната, ама не допускай много бързо, докато Варна заповядай на масичката. Да, бе, да, да, да. Отпусни се, не се тръбваше и да, брат, да, на смисъл, наистина много добре ма приехаха цяло. Изкочих, брат, направо не се познаваме, какво става, брат, нали, ала, тук ако с къща запишем това, това е към момента. Да, ама нали, изпари да беше просто самия вайп и така и се разбирахме с хората просто. Добре, за разлика от Варна, не мислиш, че в Бургас имаш повече шанс да успееш да победиш хората да узнават по-бързо за Ерема, тъй като тук дойдеш във Варна, ти си никой за тук, защото... То точно това е, защото ти си израстал. То точно това е по-интересното, брат, защото виж каква е, е цаката при мен. Аз съм израснал в Бургас, брат, и всички ме знаят по всякакъв начин, но не и с музиката. Защото, брат, нали, аз докато реша да почна да качвам някакви реални парчета, съм бил на най-дакъем, вече като почнах да качвам редовно, бях на 16, брат, разбираш. И аз до 16 години съм живял, с всички се познавам там, брат. Никой не ме знае като Теодор или Ермо, който прави музика, всички ме знаят като някакъв друг маняк. И изведнъж почваш да правиш музика и никой не те приема на сериозно. Защото тия хора всеки ден те виждат първо на първо. Второ на второ, толкова много неща. Аз се познавам с изключително много хора в Бургас и никой брат не може да ме погледне като човек, който реално прави музика. Свикнали са, брат, с този маняк ходихме тук, пихме, ходихме на купон, тук карахме скейт, някакви такива. Никой не ме вижда като, нали, някаква артистична личност. А изкачваш във Варна, примерно, никой не те познава и то точно това е. И те познават само като артист. Разбираш? И затова си нов е много по-интересно и хората реално те третират по различен начин. В Бургас наистина никой не ме третира като артиста, просто като Ермо е, брат, нали? Ние се знаем с него от махалата. Разбираш, точно това е. Добре, кажи ми какъв е живота в Бургас през твоите очи. Виждаш ли развитие от към музика някога там? Развитие от към музика, да. Ако примерно някой има някак като мен, примерно рейската, както сега иска да прави студио, има манячета между другото студио 25 месец, сега казваш, и даже вчера бях там. Яската, не знам дали знаеш, Яската му да бие. Той записваше Димов, правиш му битви на Митрис. Не съм запомнят. Да, се направиха студио, не знам на колко време, но да, ти също имат студио, ходих там вчера, беше много готино. Но примерно да, такива хора, брат, примерно като мен, като Яската, там като Коцето и Рейската. Ей, такива хора, брат, ако се съберат и почнат да правят, брат, хубави неща за Бургас, като студия, като да се вкарват нови стилове. И тогава мисля, че ще има бъдеще. И когато хората в Бургас, наистина, когато хората в Бургас се открият малко повече, защото има толкова много, поне от моята гледна точка, има толкова много мраза в този град, братче, не се подкрепят хората, наистина, особено лапитата и сайрец мина, брат, тя са 06, 06, 05, 04, 03, брат, и това горе-долу преобладават. Центъра, махалици, брат, не го... Мислиш, че се дължи тази омраза? Не мога да ти кажа, между другото... Може ли заради социалните мрежи, телефоните, техниката? По-скоро е заради, брат, еднообразието, разбираш? Еднообразието, излизат навънка всичките, ничего от са кога правят, седят хейтята, гледат, нали, то се депресивен, брат, и нищо не прави живота си, пак ти си решил, ай сега ще направя една песен, ще им кажа нещо яко. И те искат, а то спак за къв се взе, защото аз съм тъжен, примерно, брат, сега ще го избия върху теб, защото, нали, нищо не прави, сега и... Схващаш ли кой иска да ти кажа? Просто... Мисля, че просто хората са много тъжни, брат, си избиват комплексите. Имам много приятели, ама един Криската, братле, Кризов се пише, ма някакъв прави обложки, прави много готини обложки, никой не го подкрепя, брат, това нещо, разбираш. Мисъл, има маняци, деца занимават с всякакви глупости, брат, за дрехи, мрехи, много рядко някой подкрепя някой в Бургас. Всички са някакви супер малки, брат, никой не избива. Това, което е много странно. Първо, Димов, брат, аз бях много потресен, че гръмна, защото реално Димов е единствения маняк, кажи, че и Митрев от Бургас, дето гръмнаха последно време. Ама според мен гръмнаха за Димата бой. Да. Не само и балончетата и всичко друго. Ако мисля, че Димов го определят повече като българската версия на Six Line. Има, мислиш, че има нещо? Да, мисля само си, да, между другото. Но много спекулира, че... Много заради викането, да. Ми да, наистина, като се замислиш. Да, има много подобно звучение, да. Ама... От българския рап, кои изпълнители знаеш, мисля, като музика? От американския? От българския рап. Българския рап. Не съм много, между другото. Фо, знам. За Animation, ACBG. Моля? За Animation, да, ACBG. Да, за Animation като цяло. Да, ACBG. Че аз се замисля, брат, то в момента някакви активни толкова от Бургас, мисля, че няма. А по-старите?
повтарица, не ги знам, брат. Жипи, Хучифем. Не, човек, аз съм... Улична болка. Не, но съм незапознат, брат, направо срама хваща, ама да. Мога се оправдая, съм по-малък, така че да, не ги знам, брат. Реално аз от рапа, фото и Димчето, нали така, бяха първите манеци, дит бях чул някога. И брат ми, като бях, ще изложа на 5. И няма забравим, пускаше Биг Мич. Биг Мич ми пускаше. И майка ми помня нещо, правяше прането и минава покрай коридора и брат ми само чува как се отваря вратата. Спира песента, да не чуя, че слушаме рап, брат, разбираш. И така с брат му слушахме някакви по-лоши герои. Биг Мич. Брат ти... Малко ли си с музика или просто? Не, брат ми просто, той е 9-7. Брат си... По-голям от те. Да, той е 9-7, по-голям е. И той просто си слушаше тия маняци и ми ги показа. Реално от него разбрах кой е рап. Аз си начи като малък, изобщо не съм слушал музика, никой не съм се представил, брат. А брат, ти подкрепя ли те в това начинание за музика? Еми си, но да, нали, няма някакво определено мнение, ама ако има нещо, да, ако нещо го изкифя, другото ме изкифя. Нали, така сме с него. Имаш ли някаква цел така, която да кажем, искаш един ден, брат, и както си на времето тя пуска от Димака и всички други, един ден да пуска твоите песни, това ще е слушате това. Това е брат ми, ело, и това път майта като мини спрането ще усилиш и да чуваш, мама, това е Ермо, слушай го! Той между другото го е правил. На старата му работа един път нещо съм припирал от даскал и ми вика, а днеска с акварик с тебе, викам, бе. Вика, ми тук един деца прави на рапър, му вика, знаеш, че брат ми прави музика и ма хвалил там, даже казах, че плите, че да, правил го е хвалил се с мене. Но... Той не са кейф толкова много на трап и такива работи. Не че аз се слагам под графа трап, но примерно последните неща деца съм правил са някакъв трап мрап. Ама да, кейф се има някои песни, дето ме казва, че го кивят. Но е нормално, той не слуша толкова много музика, не е някакъв такъв музика, нали да кажа, защото аз примерно съм... Той си е Бургас още? Да, Бургас. Ако го мисли той за това, че ти идваш тук да живееш, решаваш да дойдеш да живееш? Не го обсъждаме между другото, не сме. Той знае ли? Не съм сигурен, мисля, че и така съм го споменал, ама се едно с майка ми, с брат ми, не съм го обсъждал така по-надълбоко. Защото има още малко време, пък тук иначе, да, ще се измисля. Ама нямат някакво определено мнение, като цяло идеята е просто да си фана правия път, да не взема да прицакам нещо, пък и да прицакам нещо, си се оправим. Ще видиш пак въпрос. Да, не мислиш, видим, не знам. Е, братле, кажи ми, как се забърка с Контрола и Лупера и защо решихте да направите албум с Контрола, който разделя между двата ви канала и то без заглавие? Тъй, да. Значи с Контрола и Лупера, мен, значи главно с Контрола, имаше една вечер, братле, бях на някакъв купон, нещо се подбрах много късно, бях много пил и отварям сторито, някакво стори бях отворил и бях видял песента Ти. Ейса и Контрола. Ейса и Флакото. Да. И викам, дай да чуя. Чух я, брат, много майски. Пък аз бях и пинал и тя беше така емоционална песен, брат. Викам, много яко. Викам, ай ще му пиша на този Контрола. Писах му, брат, не, последвах го и му писах. Той вика, нали, е вело, така аз му казах. И вело, толкова с брат. Пълно време нещо ма последва, работи, писах му за фит. Така забъркахме една песен, но казах, мислях да я чух. Така е чул песничка и той ми предложи бита от Лупармена. И оттам вече се забъркахме с Лупармена. И бъй, брат, даже ми се губи, ама нещо се пускахме към Варна с едно момче от старата ми компания. И викам, брат, пускам се към Варна, дай ще забъркаме в студиото, така. Като приемам тъмо да се запознаем, не разбира се, първия път виждаме, се оценаме. Направихме се Леш, къде бях на Кубо, аз много не знам тук баровице, на... Кубо. Леш се направихме, пък следващия ден трябваше много рано да ходим в студиото, брат. Ма станахме, де, всичките бяха много разбити, ама станахме, иначе мога ти кажа, че за 8 часа направихме 5 песни. Ей така, брат, Лупармена направо прати един пакет с битове. И викаме, ето и наоякото, и наояко, нали той после изкочи, и наоякото, и наоякото, и наоякото, и наояко, и направо, брат, се гръмнахме, викаме то як бит, викаме, барало е купо, той бе, фристайлваме, давай. И ако нали не фристайлахме, сяраме някой, 5 минути текст, 5 минути текст, бам, готово. Записваме 5-6 песни, направихме за 7-8 часа, брат, викаме, бе, наояко. И на следващия ден ми оставаха някакви, аз бях за 2-3 минути тук. На следващия ден пак скочихме в студиото. Ако не се лъжа, такъв ми беше спомена, да. И довършихме, направихме още 2 песни. И викам, брат, какво ще ги правим? Те всички са много добри.
няма да ги пускам по-отделно или пък да ги пускам по-отделно, пълно време викам, че е много занимавка. Да, ще ги разпределим, ще го направим и пием, а за да може и дваната, защото ние и дваната сме малки артисти, за да може и дваната като цяло горе да си ги разпределим, но няма да имам такъв тип, той такъв тип. Даже не знам колко парчета станаха чути. Аз казах на контрол, че не е ли малко тъпо именно за вас, като се разделите аудиторията? Ми, брат, тук... Какво ти кажа? Смисъл, ние не я разделяме, защото ние главно, който аз пусна, той го прикачва. Когато той пусне, аз го прикачвам, почваме, нали, бачкаме заедно, брат, ние седаме горе долу едни и същи фенове. Кажи, че сега си икс има някаква по-отличаща аудитория, ама все едно ни... Брат, аз съм го казал на него, брат, не само на него, но на моите близки хора, с които работя. Ако примерно аз направя гледанията и аз гръмна примерно, няма как само аз да гръмна, защото аз влача тия хора с мен, аз ги взема с мен. Няма как да гръмна сам, брат, това е невъзможно. Аз не искам примерно да ми се получат нещата, аз съм горе и моите хора, брат, да са с някакви 200-300 гледания, това няма как да се случи. Аз гледам да си бутам моите хора, брат, и затова като цяло не беше проблем, се разбрахме, защото не сме имали някакви недоразумения с това IP. Пък, що не му дадохме заглавие, честно и аз не мога да ти кажа. Реално, първата песен беше Леден и аз щях да му предложа даже тъй да я кръстим епито, ама то му забаташ. Не знам, брат, си тая хората се изкепиха, беше малко несериозно наистина да не го кръстим, ама следващия път ще го кръстим, няма проблем. Контрол се ми вика за мазния албум, който направи и си пуснал. Много пъти ми говори за този албум. Чакай, аз го слушах в Spotify, Мелахолия. И мога да кажа, че любимите ми песни са, помниш ли, беше, но най-любимата ми, която ти казах по-рано, че ме е на репит постоянно в Spotify, е Колко ми се иска. Това са моите фаворити и мога да кажа, че инструменталите и обработката са на ниво. Но ти ми сподели повече, защо Мелахолия и какво искаш да опишеш с този албум? Значи този албум, той също значи, още значи доста за мен, но на времето тогава, като правих, той мисля, че излезе март месец. Да, март месец излезе. Като правих, имах супер много емоции, бях излязал там на доста токсична връзка. Имах много емоции, които много се насъбраха в мен и тогава бях някакъв много кофти период, дето не говорих с хората. Мен винаги се започвах. Пък много се тормозих от това цялото нещо. Много ми седеш главата и си казах, добре, единственото нещо, което можеш да направиш, да го излееш някъде, да го сложиш на едно място. Цялото, колкото можеш да го отпуснеш тази емоция, да излезеш, да си кажеш стига вече. Стига се забатачвал, стига, нали, това ти вреди, защото не стана много ми вредеше. Аз парах някакво много кофти състояние, човек. И много го мислех. Реално викам, човек, аз какъв албум ще направя, аз нямах увереност за албум. Все едно аз бях пуснал, ще изложа 4-5 песни и след това направо викам да я съмятам на албум. Беше много първично решение. И даже кой много ми допринеси за това, аз се надъхам да направя на албум. Точно като минах през ето Батак, бях скочил и тук в трапа, още като бяха там Ейса и Йовко. И с Ейса, защото Ейса нали пусна Истини, му се казваше. Истини, му да. Да, и неговият такъв вайб горе да отдава, нали пак. Като Бога, не? И той е минал през така токсична връзка. Да, да, същия филм. И викам, той ще е човека. И направо му споделих цялата ситуация. Вика, брат, микрофона ще е слуша. Буквално ми казва, микрофона ще е слуша, запиши си нещата, пусни си ги, нали. Това е музиката. И нещо много ми бръкна в душата. Тогава викам, добре. И сега бях заключил, целият албум го направих. Порядъка на месец. Записах всичко за месец, обработих всичко за 2 седмици. Мале, най-сложната работа беше с дисковите, защото аз проблема... Много дискове? Да, бе, имаше, да, бях метнал човек за малката аудитория, дето имам 30 диска, успях да продавам нещо такова. Много яко беше, ама дисковите много трудно ги направих. Човек за седмица успяхме да ги направим, а беше много сложно. Тогава защото аз... Не е правило правилно от фирма, само си не, правил. Само всичко, брат. Само всичко имаше. Това скалопките, дисковите, да, принтерът. Да. И Криската Кръзов, той беше направил обложката, доколкото помня. Мисля, че те беше. Да, но цялата работа с този албум, реално, ако сега бих променил някакви неща в него. Има някакви песни, които може да ги изразя по различен начин. Не съжалявам напълно. Много хора са ми писали, че този албум ми е помогнал доста. Ясно, това, което много ми хареса и като се връщам към този албум, защото аз се връщам пълно през месец-два, се връщам към този албум, слушам. Много израснах това нещо. Реално в момента нещата, както ги виждах тогава, както ги чувствах,
някак се бяха много по-интенс, много повече ма болеш, много по-така и не разбрах, брат, какво се случва. Сега като го изкарах, то са бункът, мина време, мина и доста време от тази ситуация. Набрах опит с много неща в живота и сега като го видя, брат, го виждам като нещо много красиво, което наистина изживях, ама на макс. И много се научих от тези неща и точно тогава даже мисля, че почнах да намирам звука си, който търся. Защото аз принципно обичам да се слагам против действия, ама със сигурност обичам да се правя такива разпявки на такива R&B работи. Много ме изкив това цялото нещо. Ама да, много беше интересно цялото нещо с албума, но със сигурност сега ако изкарам втория албум, ще 10 пъти по-добре. А меланхолия? Меланхолия... Заравето. Ами... Какво означава като цяло за теб меланхолията? Брат, меланхолията, това беше чувството, което ми беше ежедневно, разреш, това беше сигурно една година по теб. Ежедневно събуждаш се и някаква меланхолия на всяка релко ми, брат. Голата ми, сърцето, всичко, брат, меланхолия. Просто се чудих как да не е някакво, брат, много сложно, разреш. Защото има всякакви имена на албуми и аз в голата ми имах всякакви, имах хаос, исках май да го кръщам. После... имаше някакви много такива отделяват за имена, но реално бяха готови песни, ти викам, този албум, какво е, брат, смисъл, какво е този албум, да, нали, ти говориш за някакво момиче там, дет, нали, те е разбил и тем подобни, какво си го минал, какви работи правиш, нали, как се чувстваш, ама, какво прилбва, давай, просто как човек мела, холята, разбираш, някак се тая дума ми изпъкна в главата една вечер и сказах, това ще и това беше. Какво мислиш за момчетата от 052 и виждаш ли да си част това крю, това студио? Или по-скоро ще бъдеш тандем само с Контрола и Лупера? Със сигурност ни даже... Да, но не мисля да сързат с някои от тях. Имаме парчета, дима такива, дето се излезе. Примерно, нали, с Контролката и Супермина си имаме. С тези думи са, че имаме една песен. Да, с Копча имаме една песен също, дето не е излязла. Със сигурност бих работил... Аз се работя с тях като цяло, брат. Със сигурност бих станал част от тях. Като си дори да живея тук, ако се случат нещата, както искам да се случат, разбира се. Мама с тях се разбирам много добре и всеки път като отида, супер плавно си вървят нещата, идеите си вървят, разбирам се, нямаме някакви такива вайбовица, просто on point. Винаги никога не е било правилно да ми е някакво притеснително или такова, винаги се отпускам супер много там, обстановката с тях е много добра и комфортна. Допускаш ли хора до себе си? И какво означава за теб думата, приятел? Ами, допускам... Много трудно допускам хора до себе си, брат, защото аз направо към тело тръстишус, нали, как ти казва, проблеми с доверието, брат, имам огромна. За мен, приятел, иначе имам много малко хора, които наистина мога да кажа, че са ми близки. Но за мен, приятел, брат, е човек, който, нали, е до теб батаците, разбира, защото много стоп има батаци, много рядко се случва да сме добри. В смисъл, не много рядко, ама приятел е той човек, който наистина е стипва в батака по всякакъв начин. За мен това е приятел, да си цепим хляба, да цепим стотинката, всичко. Това са приятелите за мен. И иронията е, смисълто не е ирония, но такъв е живота и тия хора понякога могат да предадат. На мен ми се е случвал не един път. Но за мен това е приятел. Добре, какъв е твой поглед? Върху това всяка година, като си казваме тази година е наша, ще го бием, правим музика, пускаме я, споделяме я, до каква цел. Нали, идеята е да правим пари от това, да инвестираме и живота здраве да получим признателност от това, което създаваме. Казвам си на себе си, ако тази година не видя някакъв успех и печалба от това, спирам и ще се фокусирам върху нещо друго, който съм сигурен, че ще вади пари. Ме, брат, аз точно това си мислих и сега последните няколко месеца и си казах, че ще си дам... Те и сега завършвам 2025-та, лятото вече съм завършил. И съм си казал, че ще си дам една година, както по какъвто начин мога да се завържа нещата в подгаз, защото ясно, че някак да съм много стопа върна, аз съм 2 на 2. Но съм си казал, че година и половина ще дам да натисна колкото мога, ще се опитам днес да направя албум, много сериозен албум. В който ще изразя възгледите си по много неща в живота. И моя и като цял живота на хората, това, което гледам. Ама да, година и половина ще дам дечи натисна много яко и ако не стане вече, тогава почвам да хасълвам по различни неща и това ще потя леко назад. Искам да варя пари, братле, от това нещо, но... Сложно е.
хората не оценяват много. Той филма е сфанеш момента, дали е до късмет, не знам между другото. Добре, какъв това поглед, какъв е спортивен начин да вадиш пари от музиката? Брат, участия. Участия мисля, че е филма. Участия като цяло дискове, стримове. Стримове не е много, то стримове няма много лев. Реално. От дисковите бях направил някакъв къс лев, в смисъл бях избил някакви много къси. И така си бях взел часовник към майстерския бей, си взех часовник от дисковите. Ама мисля, че участията като цяло, брат, един артист според мен, не че знам много как се храни един артист, но мисля, че са чул участията. Имам много приятели, деци бачкат, брат, яко се скъсват газа и в спонсори им просто спонсорират музиката. Идеята е да съдържи любовта към музиката, наистина. Защото ако това го изгубиш, ти нито някак да правиш музика. Всички сме почнали от любовта за музиката, предполагам, почти всички. Нали, не мога да говоря за абсолютно всички. Ама всеки, нали, като е седнал, брат, да прави музика и си казва, това много яко искам да създам нещо мое, да изразя нещо мое. И ти, като го правиш, не мислиш за парите, брат. Да, идва момент, където вече искаш да правиш паранормално, защото това ти е страст. Понякога не се случват тези нещата, ама идеята е, че трябва да го правиш с огромна любов, правиш ли го с огромна любов, хората ще го усетят. Ако го усетят, брат, обича оттам се навръзват нещата. Те, че да, или мислиш по начина, по който ти ми обясни, или просто даваш всичко на макс смисъл, наистина вкарваш любов и ще видиш дали ще се отвърне. Ако не се отвърне, брат, вече зависи от волята на човека, според мен. Аз много път съм си го мислил и брат мисля, че каквото и да се случи, винаги ще намерам време. Дори да е по-рядко след време, винаги ще намерам време да правя музика, защото това е моето нещо, което ме прави щастлив реално. И мисля за парите, разбира се, понякога съм си казал, брат, нали, това го правим по-добре от или кой седи твари пари, ама смисъл пак някога се сравнявам, брат. Те нещата се нареждат както се трябва. Просто зависи ни как ще го направим. Пак ти казвам, любовта е най-важното нещо към музиката. Това ако го загубиш, няма как да стане. А много хора, търсейки парите, го загубват това нещо. Какво е мнението на твоите родители относно музиката? Получаваш ли подкрепа от тях? И каква е била тяхната представа за това? Какъв станеш ти преди да влезеш в рап? Виж, брат, аз... Кацалката още беше само за родина и дия в главата ми. Тогава аз казах на баща ми, той баща ми почина преди година, не, 2 години. Съжалявам. Да, но реално първо бях споделил на него. И той ми беше казал, нали, много яко вика, много добра идея, само че вика, знаеш кога ще признае, аз на така задиха, кога ще ме признаеш, вика, като почнеш да справиш всичко само, вика, нали, инструментали, нали, обработки, вика, хубаво, нали. И тогава много се стъкна в главата ми това нещо, защото, нали, след като се отиде лека му пръст, много ми се стъкна в главата, брат, си казах, човек, той ми го каза, нали, разбираш, и аз сега трябва да го направя, зато и сега гледам вече да правя инструментали, микс мастера да си го правя, даже новата година, примерно и с албума, не че е зли микс мастера, а можеш много по-добре, толкова смърт тогава. Сега тази година, брат, понеже миксвам албума на Нямам контрол борката, много задобрях, наистина много задобрях и си казах, добре, окей, тук вече на ниво, почва и битови, сега почвам вече да градя с битовите. Да, това много се стъкна с мен. Той ме подкрепеше. Мисъл, първата ми песен, като се записах, той не беше. Но майка ми и брат ми първоначално изобщо не са кефиха. Вика, да, тя рапър, всички ти пушат ганджа, напиват са работи. Викам, че аз не правя такива работи. Викам, не, аз просто кефа за музиката, нали, няма някой остане. Не, ти станеш спаднал там наркоман работи, защото то тогава исках да ходя на един фристайл батъл, мисля, че секцията ги хостваш там. Да, и аз направил с голямото ми его. И много исках да отида, брат, към аз ще ги разбия това и казвам на майка ми, аз един път съм излизал от Брука, аз съм ходил във Варна, викам и сега на иди кой си шхов в София, на фристайл батъл, тя направо се паща за главата. Хични бяха за, викат, че станеш на кума някакъв, защото нали, ти рапърите били някакви, нали, защото виждаш за колко говорим, брат. Виждам какво... Кой е известно в момента, да, именно. И изобщо не го подкрепяха първоначално, даже като взимах първия микрофон и се изкивиха. Ма след времето, като почнах да задобрявам, бях пуснал на 2 песни, майка направо беше дошла и беше казвала, тази песня на кефи, браво на него съм такова. И с времето вече ма, нали, приеха го това нещо и даже да, подкрепят ма. Винаги като съм казваш, мама Ява, да чуеш това и тя, да, кефи ма. Толкова. Симпъл, разбираш? Тъй, че да, преди беше сложно, сега не е. Правиш микс мастер, правиш с Наталия, записваш. Да. Пишеш. Да, много даже. Дали по някакъв начин, като правиш вече тези неща, дали си мислил
така помечтал, сънувал, че баща ти може да се яви и да каже, признавам те. Да, да, човек, виж, мен нещо, което аз много път съм казвал, още като бях там на 15, нали, то спира да започвах, брат, аз съквах, ама съквах жестоко, аз не ставах, брат. В смисъл, наистина, най-голямия ми филм бяха лириките, лириките ги варях. Винаги съм варил някаква лирика, фула ми куцаше ужасно. И всички му нареждаха, брат. Всички ми казаха, брат, ти не ставаш, някой ме лъгаха, брат, нали, правих сега, брат, но някой ме тук. Да, фула, беше ужасен. Да, брат, ужасен фула си, тая. И всеки път, брат, направо, особено и с микси мастерите, защото ти знаеш колко е сложно, брат, микси мастери, всичко да фанеш, колкото да се тренираш. Много път исках да се откажа. Направо съм блъскал вкъщи, съм си казал, майка му ще бачу, ако ще направя сега как стане това много сложно, дали е за мен. И винаги съм се сещал, брат, че баща ми го казва това нещо и той винаги му надъхва. Аз винаги съм искал, оттам идва, аз съм направо като болна амбиция, се доказвам, разбираш. Аз нон стоп гледам да надграждам, брат, с нищо, да ставам по-добър. Ти казваш на баща си, че... Да, именно, точно това мъжкото, брат, на хъсването. Точно това, той ми е голяма мотивация, не сна. И той винаги за... Той е много мъдър, беше много мъдър човек и... Много акъл съм фанал от него и хъса ме наистина и от него като цяло. Как се спирате сега без него? Еми брат, първоначално беше много сложно, нормално беше много ковци, ама... Да, добре. С времето нещата се оправят, смисъл... Това са нещата от живота, понякога се случват, нали, на по-ранна възраст, аз бях по-малък, по-трудно приех. Ама... Си какво са с тези неща, като нямаш кога да направиш, брат? Смисъл, това са нещата от живота, хората си отиват и си какво са с тая мисъл. Даже най-вероятно на много по-хубаво място от тук, брат, със сигурност. Щом така се случил съдбата, Бог ще е казал. Какво замаш? В много работи, между другото. Търговия реално, като е бил по-млад. Какъв хъсъл е бил той? Да, но голям хъсъл, човек. Като по-млад е бил търговец, след това аз вече като се раждам директор на, как се кажеш, на хранителна метро. Нали знаеш метро? И аз съм работил в метро. Да. Да, беше директор в Бургас, след това беше директор в, как се казваш, брат? Сега е Холмакс, преди беше Баумакс. Като беше Баумакс, той беше директор. И след това, брат, просто те годинките му се навъртяха и там нищо не знам какво стана, напуснане. И стана екскурзовод. И така 2-3 години бачкаше екскурзовод. Ама много неща е работил, но и ме разправя като по-по-млад, последно на 20 и нещо и бизнес я правил, ама винаги е хъсър, днес на голям хъсър, брат. Тече, да, нереално. Сега, ти си може би първият, който така ще го питам, по-скоро да се опитам. Да. Мислиш си, че някъде по някаква магия, нещо, сила, някъде в крайен космос, бащата ти гледа това видео в момента. Какво би му казал? Ми, като цяло какво бих му казал, човек, то това е нещо, което наистина съм се обмислил все едно. Ето, камерата е тук по линия, мисля, че той ще увиди това видео. Ми, не знам, брате, бих се направил, бих се стъписал, честно казвам, не съм го мислил, защото това е нещо, което все едно, не знаеш, брат, това си е травма все едно, защото аз бях много малък и не съм го мислил, ама бих му казал, че като цяло натискам, още не съм стигнал, ама натискам и ще стане, със сигурност ще стане. И наистина, откакто го няма, до ден днешен ме е научил все едно много акъл. Винаги баща ми много акъл ме е наливал. И братле, са всякакви ситуации съм се оправил, защото от него съм се научил. От него съм учил, взимал съм, например, брат, много мъдър човек. Така че наистина, ако не пиеш, той аз много благодаря на баща ми, той ме е изградил наистина като характер. Майка също, но имам предвид, че баща ми мъжкото наистина в мен много вся някак си. Успя да го вкара. Да, наистина, не съм стигнал, ама ще стигне и ще ги разбира. Това бих му казал, човек. А някой ти или брат, следвате ли стъпката на баща си сега? Има някой? Ами то там с брат ми е малко по-сложно, защото е от друг баща. Разбираш? Да, ние сме тъй, да. Аз не знам, съжалявам. А не, няма проблем. Той брат ми се бачка ни в царата. Той си такова рехабилитатор сега. Той се завърши, да, взе си и магистър и всичко сега наскоро за дипломата. Идеално, като се напиш, да. Има кой да те... Да, знаеш, бях счупил кръка. Кога беше? Миналото лято, брат. Една шапка болна, брат ми. Ало, брат ми, брат ми мога прави човек, ако не беше, брат ми ще издава на друг. Ама да,
Иначе аз бих следял стопките на баща. Не си едно, освен музиката, със сигурност бих си направил бизнес. Със сигурност. Ти ли вкурете го по-по? Не, да, честно. Добре, да. Какъв е стила, който според теб гласът най-добре подхожда, вместо да експериментира с други, а просто не се придържа към този, който на теб ти хиеса? Брат, много сложно, ама мисля, че някак се гласа ми, вай, не знам. R&B, мисля, че R&B. R&B-то много ма кефи, само дето още не мога да изкарам пиенето като хората. Ама за това също това аутотюн. Но да, е брат. За аутотюна точно туча. Следващия ми въпрос е, че мислиш, че аутотюна е начинът, по който не е лесно може да заобиколиш пеенето. Да. И не е лесен начин за бързо пробиване в музиката. Да. Да, брат. Твои приятели казва ли са ти, че аутотюна понякога грязи като чуят в този трек? Не, брат. Не, брат, защото аз реално... Цяло аз на всичко слагам аутотюн, брат. Смятам, че дори каквато и да... Зачава аутотюна дразни наистина моменти, защото всички вече ползват аутотюн и става едно типно звучение. Зависи как го използваш, защото може да го използваш, никой да не разбира, че има аутотюн. Може да го използваш и да го направиш явно като T-Pain. Нали го знаеш T-Pain? Той вкара аутотюна, да, реално. Или е, къде T-Pain вкарах аутотюна, да. Да, да, именно. Та мога го използваш като него, може само да замазваш. Нали аз не обичам това роботския врат, не мъки и ви гледам само да има някакъв файн тюн, нали да е точно профессионално. Сега някакви хора да са ми казали, брат, той е тъп, има тюн, не. Ма са ми казали, правилно, че... Я знам. Е, да, ама по този начин ти ги лъжи, защото... Песента ти звучи яко с аутотюн. Да. Обаче като зелиш на участие няма аутотюн. Да, аутотюн може да съвеш пак на участие, що? Можеш, обаче тогава какво те разбира, че ти не пейсър, че след глас, ползваш плейбека. Да, това е единствения минус на модерната музика, че наистина аутотюна лъжи. Затова, брат, който ти кажа, опитвам се да ги фащам и да не ползвам толкова основа, но наистина нямам още трениран глас. Опитвал съм се, брат, даже преди много се надъхвах да пие, така изпащах някакви тоналности, ама сега съм изгубил, като правих ме хората, защото там са само мелодична работа, има някои песни, деца, като... Ама кажа, че стила, по който гледаш да се придържиш, повече R&B. Да, да, това ми харесва най-ново. Трапа също ма кефи, ма трапа, брат, ми е много лесен. Трапа... R&B-то е нестина по-така сложно. R&B, поп-музиката е по... Yeah. Там е много зависи от темпера, от начина на изпяване, докато трапа и рапа. Моги ли дя, брат? Да, моги. Да, да ги... може да си измислиш текста. Да, да. Рапа е най... В смисъл, не така е най-лесният за рибуване, но всеки първи и втори може да стане рапър, да. Като правим бито и пее, по-правим, но по-трудно. Да, да, затова те ми е по-интересно. Ама... Добре, да. Тогава, като кажа, че се придържи повече към R&B стила, са тези експерименти с контрола фристайл 1, фристайл 2. Брат... Това значи ли, че... Най-вратното ще е някаква поредица от вас двамата. Ми, беше, знаеш какво стана? Реално ние с сборката имаме много работа. Смисъл, ние пускаме някакъв бит, аз пълно в нас и сега, преди да изляза, съм спуснал някакъв бит, брат. Те буквално на харапа, пуснал съм някакъв бит, съм си казал, много яко, пускам микрофона, 5 тейка. Разбираш, 5 тейка, правя фристайл, слушам го 10 пъти, викам, то е яко. Пращам го на борката, викам, брат, кеф люта, да, яко. Викам, хубаво, влез. Който пречи, влез, брат, на ръдзи, дай ще пусне нещо. Просто не обичам брат да ми седят работи в древо. И тъй като запиша някакви неща ред макифа, да, дай брат, влез, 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 затова ги направихме фристайл 1, фристайл 2, най-ново шмите може 2-3. И оттам вече почвам да правим с клипове и тем подобни, защото брат, затова ги кръстихме фристайл и тем подобни, защото първо на първо са фристайл, второ на второ, че ние нямаме възможността да, нали, аз хона таскал, той хой на работа, брат, някакъв са да са линкъпни, нали, да направим. Да, разлижи редове, малко по-трудно стана. Да, видяваме, видяваме, такива работи много сложни, брат. Иначе, повярвам, имаме хиляди идеи за видеа, просто и партии, и парите са сложни, брат, за видеа, да, честно казвам. Защото е скъпо да си направиш клип, кора, си кажем, ние бяхме направили на ежедневен стрес от епито, ежедневен стрес, bring up the hit, бяхме направили. Тип не са лоши, брат, ма не са професионални, да. Ежедневен стрес в моя канал. Аз го гледах, ама да. За мен този стил на музика, за мен лично е много груп, аз не обичам да слушам това. Да. Но като цяло, какво е ежедневен стрес? В смисъл това, което ми преминават всеки ден? Да, като цяло, брат, ми просто изгрубях много на този трек дваната. Бяхме пили там, мисля, че бяхме пили и ни по-късно. Особено началото на видео покажат и ни цели дискотеки. Да, да, ние ходихме, да, ние са с пъкни там, въобще пихме, викме работи, въобще записвахме.
Ама просто нещо изгрубяхме, почнахме да влияме такова махленската и реално някакви наистина и двамата имаме ежедневен стрес в живота си. Какво се сетиш, брат? Имаме задължение, нали? Борката там няма влияние в личния живот, но той си има негови си неща. Аз имам ежедневен стрес, мисли, брат, задължения и подобни неща, някакви неща, правилно, които не зависят от мен, се случват. Нали знаеш, брат, как е? Много стоп има батаци. При мен наистина това съм заблявал, си ще намери някакъв батак. Такъв е живота, ли си та? Ама дай оттам ежедневен стрес, си та. Ежедневен стрес и дни ние ги нареждаме, глупости работи, излиза надъхано и някакво стане. Просто показваме, че ние сме надъхани и това цялото нещо надъхва, разбираш? Добре, кажи ми, когато записаш парите с участието на други изпълнители, било по тяхна покана към теб, позволяваш ли някой друг да пипне вокала или изрично трябва да се те вине? Ами аз нямам никакъв проблем, брат, нали, идеята е, който иска да го миксва. Просто като ми го правят, искам да звучи добре, нали всеки има стил на миксване. Да, ама ти дето си миксал всичките неща и някак, после го надеваш някакво друго да го направи, очакваш ли винаги най-лошото, защото ти стигна по един начин да си правиш нещата? Първо беше така, рейската беше първия маняк, който той прави наистина хубав миксмастър. Рейската беше първия маняк, дето ми беше микснал вокала. Нали, вместо аз да го миксувам, тогава ми беше много скептично, викам ти кефима, нали кефима, след това брат аз не бях толкова добър. И като почна вече охото ми да хваща нещата и просто забелязах, че всеки има различен стил на микс и мастърване. Тъй, че не, нямам никакъв проблем да микс и мастърват нещата, но предпочитам аз да го правя, да. Но няма никакъв проблем. И сега джипито мисля, че ми беше миксувал един вокал, всичко излия и топ, няма никакъв проблем. Какво може да очаквам от Термо за 2024-та? Със сигурност албум. Със сигурност албум. Иска да направя албум, брат. Албум ще е много песни. Аз наистина съм си казал, че сега почвам много сериозно да ги фащам нещата, защото имах едно студио в Бургас. Нали, де ти разправих там. За Мазата? Да, Мазата си бях направили там със старата компания, ама там малко имаше малко влючни неща и бифови. Просто много бързо. Всяка къде записваш като си в Бургас? Вкъщи имам един Скарлет. Да, един студио пак и ние лесиски. На тях си правя нещата и като мога, брат, ма смисъл, аз не мога обуча на стоп, като ма някакво вкъщи, като тя някакво спомнове записвам нещо, но това е защо не варя толкова много продукция като цяло, просто защото нямам възможността. Но в момента имам, нали, неща, които са въртят главата ми като планове, които ги мисля и майки на 5 януари, да кажем, се надяваме, че съм измислил вече къде мога да записвам в програма. Така че, да. Затова не си за толкова много продукция, иначе аз, брат, като седна в студио, аз седя по 12-15 часа, аз съм правил супер много сесии. Това старото студио бях направил 6-7 месеца всеки един, брат. И излизам там и часови седя. И аз наистина варя много продукция, супер много не излизам песни. Просто аз съм голям перфекционист в последно време. И затова не излизат много неща. Пък и нещо като е старо и някак си нема кеф, защото вече не му релейтвам толкова много, разбираш. И факто, ако имаш някакви стари парчета, няма да ги допуснеш в да ги слушат много публиката, защото за публиката да. Са нови, обаче са тепсата. Да, за мен са вече, брат, много старо неща, искам някаква нова емоция, искам сарен годам да бе, какво се случва, брат. Ти са някакви неща, дето съм ги забрал, даже не помня, че се случва. Добре, ти окей ли си, когато, например, искаш да направиш някакъв ремейк на стара песен твоя? Би ли направил? Да, съм си го мислил. Мислил съм си го, брат. Ама не мислиш, че тогава... Защото тогава, като си правил песента, си имал един вайб, едно да. Усещане. А сега, де факто, няма да имаш ти също усещане, просто правиш... Ми това го има, да, реално, да, не е същата емоция. Мисля съм си го, защото има пак някои парчета, брат, дето просто ми липсва техника. Някакви стари парчета, които не са самата идея, ти като го чуеш, ти знаеш вече в главата ти как трябва да звучи. Просто ми е липсвал техника, мисля съм си го реално. Ама и ти си прав, наистина, че емоцията като е различна, брат, не може го предадеш по същия начин. Не съм ремейквал стари парчета, бих питал, но не на този етап, защото няма нещо толкова готино да ми се дивдрайва, така че да ми грабне. Но наскоро слушах старите неща, има някакво потенциал, да. Какво ще бъде твоето послание към всички, които продължават те подкрепят и те слушат? Че като цяло, наистина, ако не са малката група хора, които ме подкрепят. Не, че нямаш да продължавам, ама се чувствам разбран. Аз много обичам да се чувствам разбран и го оценявам това нещо. Оценявам, че има хора, които реално влагат мисъл, влагат емоция в това, което правя, защото много рядко се намират хора, които да оценят и да валидират това, което даваш. Да ти дадат валидация като цял човек, че ме изслушват, че ми дават, нали, да се изкажа.
И цяло ме разбират, много хора брат, въпреки че нямам голяма аудитория, са ми писали, правили сме и такива дълги чатове, брат, говорили сме се за някакви всякакви теми, брат, за живота, за любов, за теми подобни, нали? Наистина благодаря за това нещо. Като цяло се придава по-голям смисъл на това, защото аз първо го правя за себе си, като го запиша, и вече като съм го записал, брат, то вече е направено за мен и като кача вече е за хората, разбираш? Да попият те, ако могат да се припознаят, ако могат да им помогнат, защото брат, аз в най-кофти моментите ми много път се счел, брат, да няма вери такова и да нямам скоро споделение, съм видял сам брат, стаята ми съм се батачил и това нещо винаги дето ме оправя, било музиката. И да, и български артисти, даже съм се писал с български артисти, казал съм, маняк, ти наистина много ми помогна. Защото като го чуеш брат от друг, като нямаш нали с кого си говориш да си поделиш, като го чуеш от друг, и особено като има ритъм, мелодия и си кажеш, добре, не съм сам, някой ме разбира, някой е като мен, не съм някакъв чичантъв, разбираш. И е много якото, това е целият филм, е за това ма кейф музиката. Споделяме се и се събираме като хора, защото реално в края на краища всички сме една голяма емоция, брат, разбираш. И така си поделяме емоциите и се разбираме, това много ма кейф. Много. Затова много благодаря на феновете, които са винаги до мен, защото има хора, които от първи ден до сега ми пишат, брат, му покрепят. Благодаря ти, че ми беше на гости. Ясно, благодаря. Чакваме това желание да дойдеш, да отговориш на поканата. Гледайте интервюто, подкаста ми с Ермо. Последайте тук в канала му в YouTube, в Instagram, Spotify. Слушайте албума му Меланхолия задължително. И очаквайте новите неща 2024-та. Ще ги убият. Да, знаеш как е.